Госпожо Пенчева, вие получихте една много специална награда в категорията Майките, които ни вдъхновяват. Честито! Благодаря много. Наистина съм много развълнувана от наградата и не я очаквах. Кажете ми, от кога се посветихте на тази кауза да отглеждате деца в своето семейство? Деца, които са от крайно бедни семейства. В последните 5 години живеем заедно. Преди това бях техен учител. Тоест последните 10 години се занимавам с такива деца. В момента, доколкото зная, отглеждате 9 деца. Да, 9 деца, 5 момчета и 4 момичета. Как минава един ваш ден? Всеки наш ден е приключение. Много хубави неща ни се случват. И както всяко едно семейство, имаме си задължения, имаме хубави моменти заедно. Най-важното е, че децата имат вниманието и грижата към тях. Вие на какво научихте децата и те вас на какво ви научиха? Децата ми ме учат да съм много търпелива, всеотдайна, а това, на което ги участвам, да станат добри хора. Помага ли ви още някой в отглеждането им? Много хора ни помагат. Това са все наши приятели, защото това, което правя аз, е доброволна дейност. И всички хора около нас вършат всичко на добра воля. Какво бихте казали на всички майки? Обичайте децата си, не само родните, а помагайте и на всички останали.